По тема, която обсъждаме много и помежду си, и медийно, стана известна 29-годишната служителка в банков клон в Нова Загора, обвинена, че откраднала пари от сметки на клиенти, остава за постоянно в арест. Биляна Манчева се казва тя, обвинена е за банкови злоупотреби в особено големи размери. Присвоила е, твърди се, над 400 000 лева от банката и 45 000 лева от клиенти. Не 45 000 лева, както тук виждам, ами само един от потърпевшите твърди, че му липсват 185 000 лева. Да, така твърди. Само един от тях за тази сума, 185 000. Че липсва от неговите сметки. Установила човека, търси си парите. Един от пострадалите, чието сметки са почти източени, вероятно този, за който и ти говориш, е Колю Колев. Изчезналите пари от неговите сметки, ето ги, 185 000 лева точно са били. Той вече е разпитан по случая, разбрал за липсващите пари, след като от банката са обадили да направи проверка на сметките си. Получил ли уверение от банката, че парите му ще бъдат възстановени? Да чуем кратък негов коментар, част от разказа му, и после ще говорим за правата ни като клиенти и вложители, какво следва в една такава ситуация да стане. Имате ли идея как са изчезнали тези пари? Каква е причината да ги няма в личните ви сметки? Нямам идея. Идеята не знам. Просто ги няма в сметките. Липсват и чакаме да ги намерят. Най-вероятно са изтеглени. Без съдействието на банков служител не може да стане. Или банков служител, или той е съдействал на някой. Най-вероятно са ги превели на карти и от картите са ги изтегляли от банкоматите. Няма друг начин. Към този момент някой дали ви някакво обяснение какво се случва? Ми казаха, че се оправят нещата. Мен не ме удовлетворява, защото може да продължи. И една година, и две години правяхме само по една жалба и това е. Не мога да се обясня просто как от банката да ти изтеглят парите си. Без ти да знаеш. Що ми и той изяда става, значи няма държава, това е. Добро утро на професор Валерий Димитров, който изслуша и този разказ и вероятно е неясно за ситуацията в предишните дни. Преподавател сте по банково право в УНСС, биш председател на Сметната палата, ви познават повечето от нас. Въпросът е сега този човек, след като му липсват 185 000 лева от сметка в банката, трябва ли да чака тази банкова служителка да бъде доказано виновна и след това, след цялата съдебна процедура, на него да му бъдат възстановени парите или... Но се окаже, че е невинна. Не. Сега, доколкото разбрах, поне такива бяха сведенията в медиите, че банката е направила проверка, има вътрешна проверка, банките имат системи за вътрешен контрол, те имат и вътрешни аудитори. Направена е проверка и е установена липсата на пари по сметките. В този случай нещата са ясни и категорично. И това следва пряко от нашето законодателство, но така и по цял свят, когато става дума за отношенията между банки и техните клиенти. В случая има очевидно престъпно посегателство. Присвоени са пари от сметки на клиенти. В тези случаи нещата са ясни и категорични. Банката носи отговорност за вредоносните действия на своите служители и след като установи такива вредоносни действия, трябва незабавно да възстанови парите по сметките. За нейна сметка. Това значи незабавно. Това не се е случило това. Не е незабавно. Не, чакайте, говоря за... След като установи, че са... парите ги няма, че са в резултат на действия на нейни служители, тя трябва да върне тези пари по сметките. Банката трябва да ги възстанови, не да чака присъди осъдителни. Дума да не става. А знаете ли какво се притеснявам? Защото това е ясно и категорично и моят съвет към ръководителите на тази банка, тя не е ясно коя е, но колкото по-бързо възстановят парите по сметките на клиентите, толкова по-малък ще бъде репутационния удар по банката. Защото това са отношения на доверие. Влоговите отношения, парите, когато си ги давате на влог на банка, това са отношения на доверие. Банката изцяло поема грижата за вашите пари, клиента не носи риск. Риска носи банката. Трябва да върне парите. Това е. Ама кога? Колкото е... За мен е... След като това е установено, ако има акт на вътрешни аудитори или вътрешни контролери, това е достатъчно. Разбираме, че има, че самата банка дори е сигнализирала властите и МВР. След като тя го установила, тя трябва да възстанови колкото се може по-бързо парите. Това обаче на мен ми поражда следния въпрос и притеснение. Ако да речем имаме електронно банкиране и в един момент от банката ми се обадят, или не ми се обадят, аз установя, че няма 1000...
2000, 15 000 лева. Ги няма, но не съм ги изтеглила аз. Но се оказва, че някой хакер или човек, който може да се употреби с моят... Възможно. И тогава? Вижте, значи има различни ситуации. Сега, ако има подозрение, че в случая засегнатото лице е допринесло за щетата, че той има принос за това, понякога може да, дори той да участва в някаква такава схема. Ако има такива подозрения, да. Трябва да си изясни случая. Дали си пазил акаунта или това е разбит, да го казвам? Припомням случая с футболиста Мартин Петров. Mm-hmm. Там той носеше пряка отговорност за вредата, която понесе, защото доколкото разбрах, той е неправомерно е упълномощил на практика, е дал пълен достъп до своите сметки, едва ли не е превърнал в свой личен представител, служителка на банката. Да, в тези случаи е по-различно. Но когато... Там също не си ли подведен, като е служител на банката, ти му се доверяваш? Не са още ясни нещата, защото доколкото знам, тече дело. Да. Трябва да се изяснят много обстоятелства, но принципните положения са ясни. Когато клиентите няма основание да се смята, че те са причинили щетата, че те нямат принос в изчезването на парите, тогава банката категорично е задължена да възстанови незабавно парите. Колкото по-бързо, толкова по-добре. И тук всяко забавяне е във вреда на банката. Да, защото тия хора могат всички да си пуснат в Фейсбук, след като няма друг начин и под обществен натиск да обяснят коя е банката. Представете си какво би се случило, ако тръгне банкова паника. Да. Ако хората изведнъж тръгнат да си теглят парите, защото смятат, че... Виждали сме какво става. Репутационни удар. Не, трябва да бъде избегнат именно и банката да изпълни своето задължение да възстанови парите на клиента. Другия въпрос, който възниква, въпреки че ние не знаем с каква продължителност са извършвани тези тегления, но доколкото разбираме, не са се случили в един и същи ден за един ден всички тези липси. Човек на какво ниво като банков служител може да има такива правомощия и такава свобода, че да извърши тези транзакции при това... Да няма проверка моментална, при която да се установи тази липса. Вижте, очевидно, банките имат доста строги правила за вътрешна отчетност и контрол. Те имат системи за управление и контрол, подробни вътрешни правила. Не е ли всеки на гише достъп до това? По принцип, доколкото разбрах, тази банкова служителка е била ръководител на клон. Да. Тоест, тя е имала доста правомощия. Клон в малко населено място, сравнително, да, в относително малко населено място. За мен сигурно е, че са нарушени вътрешни правила. Това е почти сигурно. След като, тъй като по принцип системите за контрол на банката предвиждат множество служители да участват в контрола, поне двама. А в случая, според мен, най-вероятно в нарушение и на вътрешните правила, съм убеден, че и самата банка го е констатирала. Контролерите, аудиторите на банката би трябвало да го констатират. Нарушени са правилата. Това е очевидно. Действано е с престъпно намерение. Това е типичен случай на в гражданското право. Това се нарича деликт, т.е. непозволено увреждане. И при това нанесена е щета, която подлежи на възстановяване. Да, като изчезнат пари с престъпно намерение. Тук искам да обърна внимание. По никакъв начин не може да се счита, че прекият причинител на щетата, само той е отговорен, защото банката носи отговорност за действията на своите служители, включително и неправомерни, които засягат клиентите на банката. Да, те с конкурса ги избирали. И въпросът вече можеш ли сам? Един човек може ли да го извърши това, като знаете? Това трябва да установят разследващите органи. Както с основание този засегнатият господин каза, възможно и това да се случи, да има някаква група, организирана, да има съучастие в това. Това е възможно. Сега, при каквото и да е изчезване на пари от сметки, винаги ли трябва да има платежно нареждане, за да е авторизиран някой да издърпа платежно чужди пари? Платежно нареждане, Значи, какво трябва? Има един специален закон за платежните услуги и платежните системи. Там поначало, нали, когато става дума за платежни операции, те са уредени подробно в закона, но не само чрез движение по сметки може да се присвоят парите. Понякога, разбира се, това движение по сметки е умишлено така замаскирано през множество сметки, чрез множество фалшиви операции, предполагам, може би и с подправяне на документи, но понякога става дума и за тегляне на пари в брой. А как ги теглиш в брой? През банкомат, през с данни на клиента? Поне доколкото аз разбрах, парите са теглени
през банкомат, очевидно е използван някакъв достъп до сметките, до сметките с карти са теглени. Сега, колегите уточняват, че от тези суми, за които има обвинение Биляна от Нова Загора, банковата бивша шефка, 400 000 са през сметки, но 45 000 са през карти. През карти, да. Да. Еми ето, да, значи през карти и през сметки. Очевидно става дума за за незаконосъобразно съставени документи, категорично. Да. Незаконосъобразно съставени документи и за незаконосъобразни операции. Не се ли страхува един такъв служител, че 100% ще бъде хванат или шанса да бъде хванат не е пък чак толкова голям? Е, тук вече това е въпрос на криминология и криминална психология. Не, чули се на статистика. За такива случаи 100% на разкриваемост няма ли? Ами, според мен е да, защото все пак банките са строго контролирани институции и рано или късно това се установява. То е установено. То е установено. Проблемът е, че възстановяването на щетите, а разбира се, наказателната отговорност е другия проблем, която ни избежна. Според мен тук има престъпление. Ясно. Да. Установимо престъпление. Добре, професоре. Много ни беше важно да чуем и от вас, един от бащите на банковото ни право, призива към банката. Върнете парите на хората. Колкото се може по-бързо. Иначе, не знам, ако се почне през Фейсбук да си ги искат, може да стане страшно за цялата банка. Да, така е. Благодарим ви. Въпрос на доверие и е много важно. Какво продължаваме? Вижте сега.